Шести ден продължава овладяването на пожара в община Болярово. Обстановката в района към момента е спокойна, няма активни огнища в близост до населени места. Остава в сила обявеното частично бедствено положение в 7 села. На място дежурят десетки пожарникари, военнослужащи, горски служители, земеделски стопани и доброволци. Тежка и специализирана техника, в това число и хеликоптери, са в готовност да се включват при необходимост. Перфектна работа на българските пожарникари. Те има места, на които само те влизат. Никой друг не може да влезе там и то пак по много съображения. Стари пожарникари казват, че такова чудо не са виждали. Толкова силен вятър, който сменя посоката непрекъснато, с изключително високи температури. Премиерът провери на място изпълнението на поети от мобилните оператори ангажимент да осигурят клетка, която да обезпечи комуникацията в селото. Във Воден премиера Главчев провери и доставката на контейнерите, пригодени за живеене, които могат да бъдат използвани при необходимост. С него бе и министърът на вътрешните работи Калин Стоянов. В тях ще бъдат настанени хората, чиито къщи изгоряха в опустошителния пожар в района. Днес поетапно започва доставката на 15 контейнера, които са абсолютно пригодни за живеене, с две стаи, с санитарни възли. Разпоредил съм на всички, които се занимават днес с фургоните, да се работи физически, да се поставят фургоните и се връзват комуникациите. Оттам нататък е всичко документално. Подаване на молби, искания за партиди, за ток, за води. Искам хората да имат фургона, с тока, с водата. Ние така действаме с колегите от служебното правителство, като обещаем нещо, после отиваме да видим дали е изпълнено и то възможно в най-кратък срок. Пожарът в района на Беклемето, който бушува повече от 72 часа, вече е потушен. Огнеборци, горски служители, военни и доброволци бяха подпомогнати и отпадналия в района дъжд.